точно по една минута. Значи, първото нещо, естествено свързано с Карнаово, днес и вчера видях, че се асфалтират кръпки, дупки, ремонт се прави на основния път, който е от републиканския път до училището. Това е похвално, нали? Направи го искане като искане на общественото обсъждане, но моето молба към вас е да се помисли за основен ремонт на тая отсечка, която е от републиканския път до училището. Измерил съм я в кадастъра, тя е точно 300 метра и дори в интернет има такива калкулатори, които са за асфалтова смес. 300 метра, около 1800 квадратни метра, 270 тона асфалт, 6-7 метра височина на асфалтовата настилка. Това прави около 45 000 лева само за асфалт. Тоест, с другите разходи строителни, това е нещо осъществимо и ви моля да помислите в този бюджет дали може да стане, защото това е училище, в което учат 4 от 4 села деца, Михнево, Старчево, Рупите и Карнаово. И създава доста неприятно впечатление на всеки, който иска да си купи имот и да инвестира в това село, дупка до дупка, до центъра, докато стигнеш до площада. Това ми е предложението към вас да помислите за инвестиционната програма. Сега, второто нещо. На 30 март, когато се проведе общественото обсъждане, тук беше госпожа Салагьорова и на мой въпрос към нея за парите от 2 милиона лева, които сте наясно, че миналата година се заделиха с постановление на Министерски съвет, тя каза, че са останали, цитирам я, вижте страница 11 на приложението, което и вие имате, което ви е изпратено от протокола за обществено обсъждане. Тя каза, имаме остатък от 600 хиляди и обществените поръчки не са приключили. Аз ви обръщам внимание, че това е много сериозен пропуск на този бюджет, че тези 600 хиляди липсват изобщо в приложението за капиталови разходи. Значи, редно е и логично, не е нужно и да сме юристи, че както го имаше миналата година, приложение 3.1 за капиталови разходи 2 милиона, щом имаме остатък от 600 хиляди, значи трябва да е и в тази годишния бюджет това нещо. Защото ако не е заложено черно на бяло, все едно го няма. Така че това ви обръща внимание да го обсъдите и да го помислите добре. И съжалявам, че госпожа Салагьорова не е тук, пак в тая връзка с улиците, които не се направиха. На мой въпрос към нея, защо не се направи улицата в Коларово, част от улица Владимир Заимов, тя ми отговори, че никой не бил кандидатствал по обществена поръчка. Аз си направих труда да прегледам всичките снощи обществени поръчки от община Петрич на ЦАИС, на регистъра на обществените поръчки. Направете го и вие, моля ви се, най-учтиво. Ще видите, че обществена поръчка за Коларово няма обособена позиция. Значи, не искам да си мисля, че ме е излъгала, нали, защото доверието се нарушава така между гражданите и институциите, но нека да ме опровергае, ето публично тук от тази висока трибуна, искам да излезне и да ме опровергае, че има обявена обществена поръчка и няма кандидатство, защото ако не е обявена, какво правим тогава? За едно село цяло улица не е правена, защото не е пуснала администрацията обществена поръчка. Това е недопустимо за мен. Другото нещо, което също е много важно, третото нещо, което искам да ви кажа, ще ви цитирам едни законови разпоредби и наистина горещо ви моля, погледнете ги тези разпоредби при това гласуване. Член 44, алинея 1, точка 5. Всичките са от Закона за местното самоуправление. Член 52, алинея 2, от Закона за местното самоуправление. И член 21, алинея 1, точка 6, от Закона за местното самоуправление. Защо ви ги казвам? Защото, вижте в член 44, алинея 1, точка 5, какво пише, че кметът на общината организира изпълнението на общинския бюджет, включително своевременно изпълнение на утвърдените от общинския съвет показатели по член 52, алинея 2. Уважаеми общински съветници, тези показатели са нововведени от 2020 година. Тези показатели са показатели по член 45, алинея 1, точка 2 от Закона за публичните финанси. И миналото година го казах, но сега пак ще ви го кажа. За всяко населено място трябва да има в бюджета такива показатели. Персонал, издръжка, лихви, помощи, текущи субсидии и капиталови разходи. Това не е направено в този бюджет, аз не го видях.
прегледах много добре проекта. Тоест, казвам го с добро, вие за да го обмислите, пък вече оттам нататък всеки си знае, нали, дали е законосъобразно, дали ще е законосъобразно това решение. Тук има колеги адвокати, които много уважавам и които могат да се и съветват и с тях, който не е юрист, да видите, че ви говоря нещо абсолютно резонно. И накрая, четвъртото, за да не ви губа времето, правя предложение и ви моля да направите дискусия тук. Разходи на община Петрич за външни услуги, в какво перо са заделени в този бюджет и в миналия? И веднага ще ви кажа защо го правя това предложение. Защото миналата година, през рамките на 2021 година, община Петрич е платила 40 000 лева адвокатски хонорар за представителство пред КЗК, 18 000 лева адвокатски хонорар за представителство пред Върховния административен съд. До тук станаха 58 000 лева. Неясна сума за представителството по делото, което аз заведох за бюджета. Там пет цифрена сума, но никой не каза колко. Значи може би 20 000, колко станаха? 78-80 000. Това е един сериозен ресурс, за който аз считам, че вие трябва да упражните контрол, защото вие сте върховния орган на тая община, представлявате абсолютно всички граждани, включително и мен, независимо някой дали е гласувал за вас или не, както са народните представители, и трябва да упражните такъв контрол, тези разходи, да определите един лимит, така, щото да не се, примерно 3-5, колкото решите, да не се плащат такива суми за хонорари, независимо дали е адвокат, може и за архитект да се намерите. И това всичкото го казвам и накрая завършвам с... искам да ви цитирам, само да вметна, има обявена обществена поръчка до 27 април, пак във връзка с бюджета е това, за довеждащ водопровод за Карналово и Михнево на стойност 2 милиона и половина без ДДС. Аз ви правя предложение вие да обсъдите защо да не се вземе решение тук и ВИК дружеството Петрич да кандидатства в тази обществена поръчка. Защо печалбата да не отиде в... Господин Георгиев, да се ориентирате към приключване, да, защото вече 6 минути. Помислете го това и накрая, нали, ще цитирам само, извинявайте, определение номер 8391 от 12.07.21 по административно дело 6150 от 21. Цитирам го нарочно, защото преди Коледа един ваш колега тук се опитва да прави някакви внушения за мене и аз имам право на отговор за това. Съгласно това определение, аз не съм осъден да платя никакви разноски за това дело. А когато не си осъден, нали, не можеш да твърдиш, че някой нещо е ощетил, защото това е обидно и клеветническо. Нали? И за всеки един от вас, ако аз излезна и кажа някакво такова нещо. Така че прочетете го това определение и най-важното, този хонорар, който е платен по това дело, той не е и претендиран дори от адвоката, който са наели общинска администрация. Няма го, ето го тук, определението. Няма такава претенция. Отзад не пише, че ме осъждат мене, защото не е и претендирано. Така че трудно някой може да твърди такива работи и ще помоля, нали, да се въздържат от такива коментари, които са обидни и клеветнически. Благодаря ви.